Здравейте с ваши въпроси, скъпи приятели. Петър Петров ни връща малко назад в годините. Пита защо Ферари смениха Маурицио Рибабене с Матия Биното. Аз мисля, че ние по този въпрос правихме два много сериозни материала в списанието, още когато тази смяна стана факт. И причините за нея са, както винаги, свързани с някои други решения, които са взети предварително. Примерно тогава президента на Фиат, който си отиде от този свят, вече беше обещал на Матия Биното позицията на тим принципъл на Ферари, а той самия да стане президент на Ферари. След това имаше и невъзможност да се стигне до успеха, към който Рибабене и Ферари се стремяха, и комплекс от страшно много събития и предпоставено развитие на нещата доведе до тази смяна на Маурицио Рибабене с Матия Биното. Мисля, че доста подробно разказвахме подробно цялата история наистина за тази смяна. Много хора смятат, че тя не трябваше да се случва, че Биното беше много по-силен като шеф на техническото развитие на Ферари, а Рибабене по-скоро трябваше да играе по-добре с управлението на пилотите, на отбора като организация, в политическите игри, които те или иначе винаги са част от Формула 1. Той, идвайки от Малборо, човек, който познава много добре и другата страна на развитието на бизнеса, имаше своите успехи. Не го харесваха заради това, че не беше особено комуникативен, но тази липса на достатъчно отвореност на отбора пак беше свързана с концентрацията за това да се спечелят световните титли, да не се разсейва отбора по един или по друг начин, защото всяко изказване в медиите се тълкува по различен начин и пак всъщност не беше негово решение, идваше отгоре, но той събра доста негативизъм. Така че да, темата е много дълга и пак казвам, мисля, че доста подробно сме я разказвали. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.